всеки случай по един некролог. Някой, кой ще пацо, ти ли ще раздадеш некролозите? Това е нашия погребален агент Пламен. Значи, тук, които сме застанали, малко сме всичките, знаем, разбираме, че е предизборна обстановка, но в края на краищата има нещо много интересно се случва, което налага да се даде тази пресконференция. Аз Марин Маринов ще ръководя тази пресконференция. Първо да ви кажа, че това са тук представители от различни неправителствени организации. Аз знаете, че съм представител на Сдружението на частните детективи, много от вас се познаваме, и на НДАРГО. До мен са президентът на Black Legion, на Сила, имаме представител на ССИ, това е Сдружението за свободен интернет. Когато задавате въпроси към тях, всеки може да каже, ако въобще има значение, нещо за своята организация. Тук сме с една цел да ви информираме защо се сдружаваме всичките и какво мислиме да правим от тук нататък, с което съответно ще ви запознае. Ще говориш по тази цел. Добре. Марин Ангелов, той е президент на Black Legends MC мотоклуб. Дами и господа, за мен е чест, че се събрахме днес и че мога да ви зарадвам с раждането на нещо ново. Роди се ОНО, което е обединение на непартийните организации в България. Смятаме, че това обединение се наложи във връзка с това, че всички тези политически партии, клики и съюзи за 22 години доказаха, че не могат адекватно да управляват страната ни и ни докараха до състояние на национална криза и може да се каже дори национална катастрофа. Без да има война, без да има реална външна причина за това. Нашето обединение се наложи за да поставим следните искания и следните цели пред нашето обединение. Значи, първото, което ние смятаме, че в момента избирателната система е силно компрометирана. Гласуваме за партии, които се превърнаха постепенно в ООД-та и престанаха да вършат работата си по управление на България. Ние сме за мажоритарен вод, ние сме за това да бъдат избирани личности по достоинство и по съвест, а тези личности дали ще членуват в някаква партия или не, това е въпрос единствено на тяхната идеологическа нагласа. Другото, което е, значи, предполагам, че правите връзката с събитията в Катуница и днешната ни среща. Искам да кажа, че събитията в Катуница са просто искрата, от която пламна нашето недоволство. Събитията в Катуница доказаха, че законите в България важат за едни по един начин и за други по друг начин. Ние държиме законите в България да се прилагат еднакво към всеки един пребиваващ в страната ни, както е според нашата конституция, както е според законите на всяка една нормална държава. Бихме се радвали, ако в нашата страна най-после се появи и явлението наречено икономическа стабилност. Бихме се радвали, ако държавата спре да пречи на българина да си изкарва хляба и се облегчи нормативната уредба, данъчното облагане и всичко, за да можем да заработим отново нормално като европейска държава. Благодаря ви.
тази цел ние организираме мероприятие, първото от което утре ще стане с едно шествие погребално из цяла София, на където ще се носи един ковчег, на който ще пише народно доверие. Да се надяваме, че колегата ще ви освети малко повече с как ще постигнем за това, което говорим. Искам само да добавя, че ние нямаме искания вече към никого, не виждам кой ще ги изпълни в тази държава, ние имаме цели какво да направим от тук нататък. Здравейте, казвам се Чавдар Здравко и съм председател на Граждански съюз Сила. Като събитието от Катуница, това беше една чаша, която тя се пълни. С всички тези 22 години тя се пълни и просто това беше капката, която преля. След като събрахме и започнахме да говориме, всички бяхме на едно мнение, че проблема не е един. Всяко едно нещо, което е свързано с нормалния живот на хората в тази държава и с нормалните разходи, които всяко едно семейство прави, се оказва, че са тясно свързани с някакъв монопол. Дали водата, която плащаме, дали тока, който плащаме. Всяко едно нещо, което са режийните разходи на всяко едно семейство, е свързано с някакъв монопол и над него стои някаква тежка ръка. Всичко в България се монополизира. За нас това не е моментно явление, а това се случило с 22 годишно безхаберие, пълна непрозрачност на управлението. Партиите са тотално изкривени. Много добре знаете вече за хората думата партия и политик, това е мръсна дума. Това е мръсна дума. Много отдавна партиите не се свързват с нищо добро. Всичките партии са превърнати в някакви икономически групировки, които обслужват тясно партийните си интереси. В крайна сметка, която и партия да дойде на управление, няма значение от колко човек е избран. Тя управлява целият народ. А това не е така. В момента се работи тясно по листите. Постига се нещо, излизат хората и ние нямаме възможност 4 години трябва да чакаме, за да даваме жълт картон или червен картон. Не е нормално това, трябва да има пълен контрол. Пълен. Започваме, инициираме събирането на подписи, с което ще искаме свикване на Велико народно събрание, чиято цел е да бъде променена Конституцията. Просто е наложително това. Вижда се, че сегашната Конституция е добра или не, тя не се изпазва. Безумните управления, безумният брой депутати, огромната раздута държавна машина и бюрокрация пречи. Пречи на нормалния човек, пречи на обикновения човек, пречи му да живее, пречи му да работи, пречи му да се прехранва. Това е, което ще започваме. Предполагам, че тук до няколко дни ще стартираме и събирането на подписи за свикването на Велико народно събрание, защото явно нещата трябва да се променят изкорено. Не става въпрос за членове, закончета, наредби, анекси и така нататък. Нещата трябва да бъдат променени от корен. Аз искам да ви кажем няколко думи, защото ще направим утре едно тотално шествие. Младин Ангелов или който друг от нас ще иска да ви обясни и вика на всички да дойдете, защото няма да има скандирания. Просто ще има едно погребение, ще мине тая траурна процесия с некролозите са пред вас. Както винаги първо се разлепват некролозите, после ги погребваме. Искам да ви кажа, че само да допълня думите ми, че сме се събрали не само да им казваме, да казваме всички знаем, че има нечия веща ръка отгоре, ами че ще удариме през пръстите, ако се наложи. Натам отиваме да ги удариме през ръцете, а не да им говориме по микрофоните. Значи малко странно е да каним хора на погребение, но за съжаление това се налага. Както виждате от раздадените некролози, ние се стремиме да направим нещата истински. Утре ще има ковчег, ще има факелно шествие, ще има поп, който ще отслужи опело. Опелото, разбира се, няма да бъде спрямо конкретния покойник, а спрямо жертвите на 22 години безхаберие и липса на социална политика в България.
Шествието ще тръгне в 19 часа от пилоните на НДК, където сме обявили поклонение пред скъпия ни покойник, като той за нас наистина беше скъп. И след това ще бъде извършено погребение пред паметника на незнания войн. Естествено, няма да разкопаваме жълтите павета. Погребението ще бъде по-скоро символично, но си имаме и катафалка. Освен това, трябва да заявиме много ясно и заради това решихме да направим пресконференция, за да не си говорим сам. Нищо общо с никакви политически партии, предизборни ситуации или каквото и да било. Камо ли пък ксенофобски или каквито искат. Никой до сега от всичките тези, аз гледах много предавания, сутрешни, следобедни и нощни блокове. Нощните повече ги гледам, това е тема на друг разговор. Идеята е такава. Нито от началото, в първи момент, когато много мотористи влезнаха, след това, когато ние правихме дори едно мероприятие с моторите, с други приятели, нали, които са привърженици на този начин на придвижване, в нито един момент всичко беше чисто. Пак говоря, и ние се събираме с чисто антиправителствено, нищо общо нямаме с каквото и да е било нагнетяване на някакво етническо напрежение. В никакъв случай. Независимо какви скандирания са имали някакви групички или нещо друго. От първия момент, откакто сме тръгнали, тук по протести или това, ние протестираме против политическата система, против настоящето и всички правителства до сега и ще продължиме. За нас всички ни е много ясно на къде отива държавата и това ръководство. Много ни е ясно, че след една тежка зима, вероятно на пролет, много е възможно